Така, сега сме на Обзор Бич, където Александър ще се качи на сцената. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, още! Можеш! Давай! Спокойно! Давай! Не още малко! Много малко! Али почти успя! Няма да се качи най-високо! Айде, заради мене, моля! Няма да се качи най-високо! Не! Отседи малко по-нагоре! Няма! Оф, Александре! Айде сега слизай! А? Еми, ти ще ме снимаш. Али, покажи се на хората. Няма да се покажа. Усмихни се. Сладоран.